Благодаря, приятел. Чухте ли? Оставате тук. И хубаво е. Защото ще има причина да идваш на гости. Може да има и друга причина. Абе, нарежи с Симона да едем те на дълго кратко. Неловка прегръдка или тъпо мъжкарско здрависване? Ами, тъпо мъжкарско здрависване. Абе, де да ти знам маркера, бе? Аз съм ти пипала маркера. Мадам, уверявам ви, самолетът е изправен. Поправихте ли фланга? Да, флангът е поправен. Дори като на борда цел куп флангове, ако поправя. Къде е тя? Няма го знам. Рейчел, Рейчел, Грин. Ето я. Рейчел. Рейчел. Еми, какво викаш на всичко да правя самъче глупост? Съжалявам, но без борна карта. Не, мен ме занимава с глупости, а не че съм ти казала, че е глупост. Ти разбираш ли така, като се прикачваш? Я виж де маркера, виж, виж. Симона, моля го дигне там горе в това, в пакета, а? Симона ли го е дигнала в пакета? Ама Симона ли го е дигнала в пакета? Е, тук горе в сърцето. Ама кой го дигнал там, бе? Ебе, как си го сложа тук, маркер, като стои до компютъра ли там? Е, тук, е тук сложен. Забрявам. Ебе, ай си мога да се качва да го сложил. Ма ти той гледаш, той се разправя с мене. Що ти си набелязала да се махаш, ти нещо си имаш там да се прави. Аз 5 пъти те питах, казах да мокнеш, оправям ти ксалата, ти казах, че направя, ти продължаваш да бърбориш, ми бърбори си. Трябва да се кажа. Не, не трябва. Трябва чакат на раз. В момента мога да остана. Съжалявам. Съжалявам. Речо. Толкова съжалявам. Абе, кой е кирлива остави, то ли кажеш, аз съм го оставила там? Не, как си оставя маркера тук, ти нормална ли си, бе? А, ти животното капа ни каза, аз съм го направила това нещо. Ууу, ти разваля всичко, ма. Ти нарочно искаш сега да се заминаваш на дружба, да тичаш там. Върви си, че като искаш върви, мами, кажи. Не са прави на луда. Да, ще тичам аз като нормална. От тук обратно и така нататък. Голяма зорка тичаш. Това значи ли, че няма нищо да яде? Този крива за ни го прибира. Обичам те. Да, той говори с нея, но тя замина така или иначе. Къде е Рос? Прибра се вкъщи и не иска да вижда никого. Рос, здравей. Аз съм. Качих се на самолета и се чувствам ужасно. Никакво не исках нещата ми за нас да свършат така. Но аз просто не очаквах да те видя и изведнъж ти се появи да казвам това и сега седя тук и си мисля колко неща можех да ти кажа, а не ги казах. Дори не успях да ти кажа, че и аз те обичам. Защото е така. Обичам. Обичам те. Обичам те. Обичам те.